Да убиеш криптонит. Джон Бивиер. Глава 11. Идолопоклонството на вярващите. Достатъчно лошо е, че в света има идолопоклонство, но когато го открием сред онези, които са в заветни взаимоотношения с Бога, е направо ужасяващо. Яков нарича този тип идолопоклонство прелюбодейство, защото имаме завет с Бога и както съпруг или съпруга, които изневеряват на партньора си, щом се отдадем на идолопоклонство, изневеряваме на съпруга си, Господ Исус Христос. Цар Саул и Амаличаните Нека започнем с Стария завет и пременим в новия. Израел имаше завет с Бога, започнал при баща им Авраам. Бог беше дал на цар Саул заповед чрез пророк Самуил. Чуй сега гласа на Господните думи. Първо царе, 1.15. Няма грешка относно Божията воля. Тя е директна и точна. На царя беше заповядано да унищожи изцяло амаличаните. Всеки мъж, жена, дете и животно. Това беше Божието отмъщение, за дето Амалик се противопостави на Израел, когато бягаха от Египет и бяха най-уязвими. Цар Саул незабавно се подчини и мобилизира армията си, за да нападне Амалик. Обаче после четем следното. И Саул разбия маличаните от Евила до пътя към Сур, който е срещу Египет, и хвана жив Агак, царя на Амаличаните и изпълни проклятието на целия народ с острието на меча. Но Саул и народът пощадиха Агак и най-доброто от дребния добитък и говедата, огоените, агнетата и всичко, което беше добро и не искаха да изпълнят над тях проклятието. А над всичкия добитък, който беше негоден и слаб, над него изпълниха проклятието. Първо царе 15, 7-9. На мнозина в Израел може би се е сторило, че Саул наистина се е покорил на Господното Слово, но веднага след това четем. Тогава Господното Слово беше към Самуил и каза «Разкаях се, че поставих Саул за цар, понеже той се отвърна след мен и не изпълнява заповедите ми». Първо царе 15, 10 11. Саул не се поклони на Бога както заслужава, не прояви покорство, не беше верен на Господ. Помня как един объркан баща ми довери, че едно от най-големите предизвикателства с сина му, тинейджър, било, че младежът от изпълнявал това, което му се кажело, но после отивал и правил каквото си искал, което обикновено било да се мотае с приятелите си. Когато баща му заговорил с него по темата, синът се си ядосвал и възразявал. Стига, татко, не бъди толкова строг. Направих 90% от това, което ми каза. Защо си толкова придирчив? Защо не гледаш 90% изпълнено вместо Десетте, които не изпълних, бащата беше много разочарован. Казах му, Бог също е придирчив. Напомних му за случката с маличаните. Казах му, че Саул сигурно е убил поне 100 000 мъже, жени и деца. Убеден съм, че е заколил много повече овце, кози и добитък, отколкото е пощадил. Така че, спокойно можем да кажем, че Саул е изпълнил повече от 90% от заповяданото от Бога. Въпреки това, Бог каза, че Саул не му се е покорил и по-нататък използва думата «непокорство», за да опише поведението му. Стих 23. Тази библейска история помогна на бащата да разбере, че е прав да смята поведението на сина си за погрешно. Всъщност съм убеден, че цар Саул е изпълнил почти 99% от заповяданото от Бог. Защо Бог не се съсредоточи върху изпълненото, вместо върху този 1% неизпълнение? За много хора това е прекалена придирчивост, но за Бога частичното покорство, дори почти пълното покорство, е липса на покорство, т.е. непокорство. Това означава, че на Бог не се отдава дължимата почет или поклонение. След това Самуил изобличава Саул, който в заблудата си отрича обвинението, но Самуил посочва животните принасени в жертва. След това Саул се опита да обвини народа, но Самуил го поправи. Не, ти отговаряш, ти не се покори на Бога, перифразирано. След като Саул е притиснат въгъл от пророческите изобличения, Самуил споделя една удивителна истина, свързана с идолопоклонството. Защото непокорството е като греха на чародейство и упорството като безбожие и идолопоклонство, понеже ти отхвърли Господното Слово и Той отхвърли теб като цар. Първо царе 15.23 за сега нека се съсредоточим върху втората част на изречението. Упорството е като идолопоклонство. Упорство означава натискам или бутам. Саул се отдръпна от истината, от пълното покорство. Следващите думи е и като в стиха с наклонен шрифт, което означава, че не са в оригиналния текст. На еврейски там е нямало думи, а преводачите са ги добавили, за да се чете по-лесно. Би било по-добре да се преведе «Непокорството е идолопоклонство». Всъщност, когато някой знае истината и Божията воля, знае какво е казал Бог, но въпреки това се отдръпва и не се покорява, това е идолопоклонство. Причината? Неговата воля, планове, желания и копнежи биват поставени над Божиите. Всички тези неща идват преди Бога, а идол е всичко, което поставяме преди Бога. Саул вярваше и дори каза: Аз се покорих на Бога, но тъй като не се почини напълно, а предпочете да постави желанията на хората и по-точно собствените си желания над Господното Слово, това беше идолопоклонство. То го заслепи за неуважението, което прояви към Бога. Записаното в римляни по отношение на цялото човечество въжи и за Саул. Корените на идолопоклонството на Саул не бяха статуите, фигурките, алтарите или храмовете. Просто на Бог не се отдаде нужното поклонение – покорство – пред онова, което разкрива. Това поведение води до неосъзнато заменяне на истината с лъжа и така измамата започна да завладява Саул. Тя го доведе до клупави разсъждения и го накара да върши неща, които никога не бива да се вършат. Трагичните последици от идолопоклонството на Саул бяха, че злото започна да нараства в живота му. Той стана завистлив, Дребнав, неразумен, гневлив, нападаше с омраза Божиите слуги, беше убиец и дори се посъветва с ясновидка вместо с Бога. Това са някои от чертите на характера на Саул, които се проявиха като последица от идолопоклонството му. Често у които имат взаимоотношения с Бога, но въпреки това дават предимство на собствените си желания над това, което е ясно разкрито в Писанията, са слепи за собственото си непокорство. Както в случая с Саул, идолопоклонството ни прави слепи за истината. Заменили сме истината с лъжа и вярваме, че Бог е на наша страна. Мислим, че разбира сърцата ни и оправдава поведението ни или одобрява начина ни на живот, а всъщност сме Негови противници и сме се превърнали в Божии врагове. Задоволство. Ще представя следващия аспект на идолопоклонството, като дам дефиници на две ключови понятия. Първото е доволен, задоволство. Според речника Мериам Уебстър, думата означава да усещаш или показваш удовлетворение от собствеността си, статуса си или положението си. Най-често употребяваната гръцка дума за доволен е аркео и означава стигам, достатъчен съм, удовлетворявам и по подразбиране да бъдеш силен и да можеш да помогнеш на някого. Не можем да служим както трябва, ако не сме доволни. Ако ни липсва тази добродетел, ще сме податливи да приемаме ситуациите от гледна точка на изгодата, която можем да извлечем. Външно действията и думите може да изглеждат неегоистични и дори самопожертвователни, но ако не са основани на задоволство, ще бъдат задвижвани от егоистични мотиви. Павел пише на църквата. Не казвам това поради оскъдност, защото се научих да съм доволен в каквото и състояние да съм. Филипяни 4:11. Той също имаше нужди, но току-що беше информирал нези, на които служи, че не търси грижа заради себе си, а заради тях. Не можеше да излъжи или преувеличи, докато пише Библията, за това знаем, че това наистина е бил мотивът му, а не някакво политически коректно изявление. Единственият начин да има толкова безкорисни мотиви е да бъде напълно доволен дори когато изпада в истинска нужда. По тази причина ни е казано като вярващи – а благочестието с задоволство е голяма печалба. Но като имаме храна и облекло, нека да бъдем доволни с това. Първо Тимотей 6, 6 и 8. С задоволството е свързана голяма печалба, но тя не винаги се вижда в програмата ни. Задоволството ни помага да бъдем непоклатими и да не се предаваме преди да видим отговор на молитвите си. В молитва попитах Бога за неговото определение за задоволство и в сърцето си чух, пълно удовлетворение във волята ми. Животът на нашия Господ Исус е точно изображение на задоволство. Чуваме го постоянно да изрича. Моята храна е да върша волята на онзи, който ме е пратил и да извърша неговото дело. Йоанн 4.34 Задоволството му и посвещението му на Божията воля се виждат ясно в месианския псалм, който гласи Радвам се да върша волята ти, Боже мой, и Твоят закон е вътре в сърцето ми. Псалм 48. За него не съществуваха желания или страсти извън Божията воля. Най-силният му стремеж беше да изпълни желанията на своя отец. Не бива обаче да бъркаме задоволството с самодоволство, защото те никак не си приличат по значение. Ще видите как Исус със силен вики със сълзи принесе молитви и молби Еврей 5.7. Той преобърна масите на сарафите и имаше силно желание да вечеря с апостолите вечерта, преди да понесе страданията си. Не беше доволен да вижда хората в робство, болни и изгубени. Беше воин, който защитава огнетените. Но когато се касаеше за неговите нужди или желания, беше доволен. Отправяше молби към отец и се оповаваше на него да снабди. От това задоволство се родиха думите – аз живея заради живия отец. Това създаде сигурност и стабилност, които не са от този свят и го накара смело да заяви «Знам откъде идвам и къде отивам». Йоан 657 и 8, 14. Поради това той не можеше да бъде отклонен или подведен и беше съвършеният слуга. Алчност Втората ключова дума, свързана с определението на идолопоклонството е ламтя, ламтеж, алчност и е съвършената противоположност на доволен. Това не е дума, която чуваме често в ежедневните разговори, затова е важно да й дадем определение с цел да я разпознаем и разберем в Библията. Нека започнем с английското определение. В речника Уебстър е записано силно желание за придобиване и притежаване на нещо, което се предполага, че е добро. На гръцки дефиницията е по-описателна. Преди да я разгледаме, нека първо видим какво казва Павел, за да стигнем до споменаване на алчността в Колосяни. И тъй, ако сте възкръснали заедно с Христос, търсете това, което е горе, където Христос седи от дясно на Бога. За небесното мислете, а не за земното, защото вие умряхте и вашият живот е скрит заедно с Христос в Бога. Когато се яви Христос, нашият живот, тогава и вие ще се явите с Него в слава. Колосяни 3, 1-4 Павел ни дава ключа към поддържане на състояние на задоволство. Когато схванем напълно, че сме в заветни взаимоотношения с Всемогъщия Бог чрез Исус Христос, осъзнаваме, че не ни липсва нищо, абсолютно нищо. Исус казва, че Царството е наше, и ако първо, а не второ или трето, а първо търсим царството му. Всичко нужно ще ни се прибави. Това определя и първата основна атака на врага срещу Исус. По време на изкушението в пустинята, Сатана се опита да накара Исус да търси снабдяване на нуждите извън отец. Условията бяха тежки. След 49 пост, Исус беше гладен. Врагът се надяваше да го накара да недоволства и да го подтикне към алчност, но Исус отказа. Скоро след това... Ангелите дойдоха и нахраниха Исус с храна от небето. Плановете на врага се провалиха при Исус, но това не означава, че няма да използва същата стратегия срещу нас. Той цели да ни извади от състоянието на задоволство, от снабдяването на Бога и да ни накара сами да търсим снабдяване. Павел казва, че тези, които търсят Бога, не го използват просто за да получат това, което искат. А пламенно се стремят към Неговото сърце и удоволствие, ще открият, че умовете им се занимават с небесните неща. В това състояние ставаме като Исус. Горещото ни желание е да вършим волята на Онзи, който ни изпраща. Прекрасният резултат е, че и ние като Исус не можем да бъдем забавени, отклонени или подведени и сме готови да станем истински слуги на Царството. После Павел продължава. И тъй. Умъртвете онова, което проистича от земната ви природа. Блудство, нечистота, похотливост, ниски желания и алчност, която е идолослужение. Заради тези пороци Божият гняв идва върху синовете на непокорството. Колосяни 3, 5 и 6 Погледнете Павловите думи. Алчност, която е идолослужение. Ето следващия ключ към разбирането какво е истинско идолопоклонство. То лесно се забелязва в физическите народи, които строят олтари, статуи и храмове, но е нужно разбиране и проницателност, за да го видим в цивилизована култура. Павел казва, че когато спрем да изпитваме задоволство, а започнем да изпитваме алчност, сме заменили близките си взаимоотношения с Бога с идолопоклонство и прелюбодейство. Нека разгледаме гръцката дума плеонексия. Която в този стих е преведена алчност. Нека ви дам три различни определения от уважавани източници. Неуместно желание за повече. Състояние, в което човек желая повече, отколкото му се полага. Това предполага самообожаващ се, ненаситен дух. Нека се съсредоточим върху последното определение. Самообожаващ се, ненаситен дух. Когато обичта ни не е отправена към Царството, защото не, не го търсим първо, влизаме в режим на оцеляване. Вече сме готови да се хванем за всичко, което смятаме, че ни е нужно, за да бъдем удовлетворени. Ще търсим собственото си удоволствие, богатство и материална изгода слава, статус, положение, репутация, компания, осъществяване, сила, власт поход и много други от позиция на самообожествяване. Когато не сме доволни, спадаме в подобно състояние. Стремим се към нещо, защото ни липсва мир и покой с онова, което Бог ни е дал, обзема ни напрежение по повод плана му или развитието в живота ни. Без съмнение, Задоволството и алчността са противоположни сили. Задоволството ни държи далеч от идолопоклонството и по-близо до Божието сърце, а алчността ни отдалечава от Бога и ни води към ултарите на идолопоклонството. Това са противоположни думи с обратни значения, което допълнително иллюстрира разликата между тях. Лесно можем да разберем защо авторът на Еврей смело заявява. Не бъдете сребролюбиви, а се задоволявайте с това, което имате, защото сам Бог е казал. Няма да отстъпи от тебе, нито ще те изоставя. За това можем смело да казваме, Господ е с мене, аз не се боя, какво ще ми стори човек. Еврей 13, 5 и 6 в следващата глава ще открием, че богоугодното задоволство ни дава увереност във всяка трудна ситуация. Тя ни пази да не паднем в капаните, които светът поставя пред вярващите. Задоволството съдържа в себе си голяма печалба и мир, който надминава нашите разбирания. В противовес, алчността е дом на безпокойство и се подклажда от непрестанни желания и страсти. Това е състояние, при което са неизбежни както измамата, така и унищожението. А сега действайте! За нас е от огромна важност да разберем ясно истината на Божието Слово. То е написано за нас, за това нямаме извинение. Никой няма да може да застане пред Бога и да каже: Но Господи, аз не знаех. Както Бог се разкрива на всички чрез Творението и за това никой няма оправдание, така ни е разкрил волята Си чрез Писанието и нямаме оправдание. Колкото и да ни е трудно да чуем, че частичното покорство е същото като идолопоклонството, може само да сме благодарни, че го научаваме. Ако знаем за какво ще ни проверяват, ще издържаме проверката всеки път, това е Божията добрина и милост. Тъй като е лесно да бъдем заслепени за какво сме били частично покорни, упорити или алчни, помолете Святия Дух да ви разкрие области в живота ви, които са изпаднали под това влияние. Покайте се за областите, които ви покаже и го помолете да ви очисти. Накрая го помолете да изпълни на ново живота ви и да ви даде сили да го следвате в покорство с цялото си сърце.